Много спортни емоции поднесе благотворителния футболен турнир, който бе в помощ на невидимите деца. Невидимите деца, за които е този турнир, са децата в неравностойно положение. Децата, които са лишени от родителска грижа по различни причини. Децата, които идват от бедни семейства. Децата, които по един или друг начин не могат да си позволят да практикуват спорт, да спортуват. За тези деца е предназначен турнира. Разкажете ми малко повече за него. Това е второ издание на турнира. Да, много съм щастлива, че за втора поредна година организираме този турнир. Той е с участието на отбори от различни компании, които припознават каузата на невидимите деца, които ни подкрепят. Искам да им благодаря най-сърдечно. Радвам се също така, че тази година имаме повече отбори, за разлика от миналата година, което означава, че нещата търпят развитие в положителна посока. Също така съм много щастлива, че имаме и медийни партньори, които да отразят събитието. Имаме два отбора от Конкордия, които участват. Това са не само децата, младежите, които тренират в момента, но и младежи, които вече са навършили 18 години, но все още поддържат връзка с отбора и днес дойдоха да го подкрепят. В момента сме на футболен турнир, но споменахте, че и други спортове развивате. Да, също така от миналата година се опитваме да развиваме и други спортове, защото футбола е страхотен спорт, но има деца, които проявяват интереси към други спортове, затова даваме такава възможност. Имаме ателие по шах, клуб по шах, който освен играта шах, децата се учат на различни социални умения, което всъщност в нашата работа е много важно. Освен това имаме катерене за деца с моторни, двигателни затруднения. Много работим в посока на това децата да прекарват време навън. Организираме много планински преходи. И изобщо в работата на Конкордия се опитваме образованието и спорта да вървят ръка за ръка. Да не забравя да кажа много важно нещо. Това да бъдеш част от футболен клуб Конкордия означава, че трябва да ходиш редовно на училище и образованието ти да не е на последно място, а напротив, на първо. Наистина стимулирате и образованието, и спорта. Много е важно, защото в крайна сметка, за да може един човек да бъде независим, достоен гражданин на това общество, трябва да има уменията, трябва да знае как да полага усилия и съответно трябва да има най-малкото да бъде грамотен и за да може да функционира независимо. Увеличават ли се децата и младежите, които участват в спортните ви инициативи? Със сигурност мога да кажа, че се увеличават. Ако в предишните години сме имали между 50, 60 до 70 деца, миналата година имахме 200 деца, които се включваха в тренировки, в турнири и в такива футболни мачове и съответно и в другите спортни дейности, за които вече казах. Това деца само от София ли са или от цялата страна? За момента Конкордия България работи само на територията на София, но се опитваме всички крайни квартали, където има такива маргинализирани общности, да достигнем до тях, да им кажем за възможността, която имат да тренират при нас и съответно да приемем деца, когато имат желание да се включат. Смятате ли да развивате дейността си и извън столицата? Ние вече от 2 години имаме един семейен център в село Малки Искър, община Етрополе, където работим с такива маргинализирани общности. За момента там сме се фокусирали в посока образование, тъй като в това село закриха училището. Сега децата трябва да ходят в съседно село на училище. Няма какво да го крием, някой път пропускат. Така че за нас е много важно в момента да установим този ритъм, да се посещава редовно училище, да се посещават следобедните занимания, които са в нашия център. И предполагам, че много скоро ще започнем да вкарваме и спортните дейности. Спортът със сигурност е изключителен мотиватор, защото покрай него децата наистина първо могат да пътуват, участвайки в други турнири. След това могат да се срещат с други свои връстници, могат да видят, че когато имаш качества, умения, независимо дали си от
бедно семейство или от друго по-богато семейство. Това няма значение. Важни са качествата и уменията ти, което всъщност е и нашата цел, тях да ги развиваме, за да бъдат всички достойни и равни, доколкото може. Вие работите доста дълго с тези деца. Кажете ни, какви са те? Те са едни много добри, възпитани деца, които, за съжаление, от време на време идват от места, където не са много хубави. Но пък за сметка на това, спорта и футбола ги приобщава. И с течение на времето много от нашите момчета станаха, освен добри спортисти, мога да кажа, и добри хора, добри граждани. Как се провежда една тренировка с тях и какво виждате в техния ентусиаст? Има ли го? Да, ние тренираме отборите, двата отбора, които имаме, тренират три пъти в седмицата, участваме в първенство на Българския футболен съюз и общо взето подготовката, която правим, е много сериозна. Момчетата имат амбиция, защото знаят, че всъщност на зеления терен те са равни с останалите и като покажат някакви качества, винаги ще има кой да ги забележи и тогава те няма да бъдат гледани като хора от гетото, а по-скоро ще бъдат гледани като добри футболисти и спортисти. По-трудна ли е работата с тях? Честно ви кажа, не. Не, наистина не, защото те имат желание да го правят това. Трудности и предизвикателства, както във всяка работа има, тя по-скоро е свързана с това да ги амбицираме да ходят на училище, защото това е част от нашата програма и те, ако не ходят на училище, няма да идват и на тренировки, да участват в футболния отбор. Затова това ни е малко по-трудно, но и с това се справяме и мога да кажа съвсем спокойно, че над 90% от нашите деца завършват средно образование, което си е голям успех за нас, а и за тях, разбира се. Така че всеки техен успех е и наш успех. Тези деца, те идват от места, където обикновено хора много не ходят. И когато излезнат на зеления терен, имат възможност да ги видят много хора и не само футболните им качества, а и чисто човешките им, които смея да твърдят, че те са едни прекрасни деца наистина. Има ли шампиони сред тях? О, определено. Имаме много добри футболисти. Ние от 7 години имаме футболен отбор и за тези 7 години много добри футболисти са минали през нас. Имаме трансфери в големи отбори. В Лудогорец имаме младежки национал, който е бил при нас. Общо взето, когато те направят име в футбола и отиват в по-голям отбор, за което ние, разбира се, им съдействаме и много се радваме, защото ние сме до една степен в тяхното развитие и след това разчитаме на колеги от по-развити отбори, по-големи, да ги доразвият. Какво си пожелавате за следващия турнир? Това е втори турнир, втора година организирате подобни инициативи. Всяка една година се увеличават децата. Какво ще се случва и по-нататък? Аз искам да благодаря на всички участници и на всички компании, които ни подкрепиха. Надявам се първо до година всички да сме живи и здрави, което е много важно, и да има по-голяма гласност на такъв тип събития и повече хора да подкрепят изобщо спортно-социалната интеграция. Защото ние освен футбол се опитваме да развиваме и други спортове. И да, здраве им желая и да идват да подкрепят.